Здравейте, интернет приключенци! Днескашния 6 февруари 24 година. Почти слънце, много топло времето, префърля 20 градуса, което не е нормално за зимата. И така, най-накрая ще работим с мотоблок Беларус с двигател Yamaha 300 кубика. Между другото, монтирахме часовник да мери часовете. Ето го къде. Yamaha 300 кубика. 296 кубични сантиметра. Ето. Сложихме му гуми 7 на 12. Може да се види. 7 на 12. Първо ще почваме да работим с него. Ето къде. Година на производство. Април 22, 176 кг с новата ръчка. Когато си на скорост, пускаш, мотора гасне. Уредихме джантите, новите гуми сложихме 7 на 12 и отремонтирахме фрезата. Наляхме масло и след малко почваме да фрезоваме. Ето къде. Една година чакаме момента да сложим гумите, да ги боядисаме в цвят червено, цвета на свободата. Монтираме часовник. Тук е неръждавейка пластинка, сложихме една. И след малко ще стартираме да видим какво ще се получи. Чакай да видим тук да подпрем на земята, да видим дали ще стане нещо. Да видим. Ай, ще се опитаме теги да го запаля. Той е на скорост. Запали от първия път, понеже беше на скорост, а и тук има датчик за тази ръчка. Когато е на скорост и е пуснат, няма никакъв ток. Трябва да изключиш от скорост, за да може чак тогава да запали. Има защита. Това е новото въведение. Ето вижте. Даже има и обортометър. Ще намалим малко оборотите. Може би трябва да се дигнат малко оборотите. Да, може би. Да. Значи закачам фрезата и почвам да фрезовам и ще се включим след малко. Ето това се получава интернет приключенци. Фрезовали сме, доста добре се получава. Доста надълбоко. 10 на 15 см има. Обаче с тия таралежи много по-бързо върви. На първа скорост доста по-бързо.
намалят малко обороти. Да. Това представлява. Много добре се получава земята. Чай ще го изгасим малко. Ево и изгасим го. Фрезоването добре става. Урязахме крушата преди обяд. Тук на няколко пъти имаше камъни вътре. Особено и тук. Да. Добре става. После ще изберем между лозичките. Малко бавничко, защото фрезата е тясна.
Ето къде изорахме половината. Другата половина ще оставим за напролет. Важното беше да фрезоваме тази половина. Ето къде. Фрезовали сме го и е готово за продукция. Ето къде супер се получи. Наторено, изорано, фрезовано. С мотоблок Ямаха, Беларус. Още веднъж да покажем, че действително е марката на Ямаха. Така че до нови срещи интернет приключенци. След малко ще се включим с мотоблока и ремаркето ще направим комбинация с двете, да видим какво ще се получи и че ви покажем след малко. Така, ето закачихме ремаркето за мотоблока. Ето така излиза комбинацията. Двигател Ямаха, скоростно кутия мотоблок Беларус и ремарке българско производство на Троян Ловеч. Ето къде. С нови гуми, виденки на 35 години. Тогава е произведено 89 година. Ето къде. Има и спирачки. Ето вижда се, натискаш так. Може да дрифтиш ако искаш. Ето тук лапата за захващането. Има стойки. Има и канати. Ето къде. Какво до тук сме навърчали? 2 часа работа на двигателя. Нищо ной. Ето къде. Много добра комбинация. С тия гуми, с ремаркето, значи предните гуми са по-големи от задните на височина. Така че, надявам се да ви харесало това видео интернет приключенци. Ако ви е харесало, сложете пълно харесване и до следващия клип. Така че, до нови срещи интернет приключенци.